Ще направим обслужване на най-занемарения аквариум. Започнах откъдето се започва. Източих водата. Свалих нивото доста. И да, ако не си гълтал случайно вода от аквариума, не си никакъв акварист. След това извадих растенията. После насипах платинен сойл на заден план. Исках да вдигна нивото отзад, да създам малко перспектива. Имах препоръка от Живко да сложа малко вата между стъклото и мангровия корен, за да не се смесва сойла с пясъка. Не го направих. Живко за сега си прав само наполовина. Ти обаче не знаеш, че аз там имам един микрозорум, който спира падането на почвата върху пясък. С помощта на пинцетите на Chihiro сложих капсули Masterline Roots Caps директно в субстрата. Храненето на корените започва от първия ден. После засаждане. Подрязах старите ротали и започнах да ги нареждам. Отзад наситено от червената ротала, после зелени растения за контраст, после ротала хра. Роднина милиционер. Тази последната ротала носи топло оранжево-розов цвят. Трябва и светлина, но се заслужава. Растението е уникално. Засаждането е бавна работа. Едно по едно, защото ако наведнъж засадиш много стръкове, половината изплуват. По склона заделих малко място за криптокорини. Нека да задържат субстрата, докато всичко се захване. Просто противоерозийна мярка. Накрая взех моментното лепило, анубиас и буцефаландри. Без ръкавици, защото съм оптимист. Изпатих си, залепи ме. И да, и аз не харесвам вътрешния филтър, скоро ще го сменим с окачен такъв. Резултатът още не е перфектен, но вече е жив и е мой отново. Последвай за още реални акваристични проекти.